Здравейте, хора, аз съм Ротхекс. 2000 и днес ще ви кажа моето лего. Така. Нещо. Това е количка. Това е количка. Това са лего. Това са легота. Да, знам, той клип ще стане много къс. Ето това ми е лъгото. Надявам се да бъдете добре. Това е хора, чао и до нови срещи.